Марин Петков с центриране удар, който минава в страни от вратата. Отново Ботев е на ход. Патрик Галчев извърши нарушение, но имаше условия за авантаж. Ето го и първото спасяване. То е дело на Николай Михайлов. Може да шутира Мартин Райнов, прави го над вратата. Маркиньос удар, който минава в страни от вратата. О, това бе великолепен шанс за Ботев. Оставиха топката в притежание на своя съперник. Мартин Петков, великолепно подаване. Марин Петков, 1-0 за Левски. И от 21-а, а сините повежат в резултата. Започна атаката и дума не може да става за засада. Грешка в центъра на защитата, точно в сърцето на отбраната се пропука Ботев. Великолепен пас от Мартин Петков към Марин Петков. И в крайна сметка футболистът с 88 номер нямаше проблеми да реализира. Шанс пред Емануел Токо, града! Дава сериозна заявка за титулярната позиция. Сега от дясно шанс за Ботев! Токо търси пас в наказателното поле, Николай Михайлов излезе. Отново Рабей, възможност за изстрел в страни от вратата. Живко Атанасов изчисти топката право на крака на футболист в жълто и черно.